Всичко започна с една идея и едно «айде да го направим». С моята най-добра приятелка отдавна си мечтаехме за уикенд, вдъхновен от света на Хари Потър. Мястото дойде естествено. Нашите приятели от кафе клуб Компас прегърнаха идеята и я превърнаха в реалност заедно с нас. После започна най-хубавото. Към събитието се включиха страхотни творци, щандове от метлите на вещиците и The Bar of Wands, които донесоха метли, пръчки, шапки, отвари и много ръчно сътворени магически предмети. Двете ялши пък направиха работилничка за Хари Потър тефтери. И честно, хората не искаха да си тръгват от нея. През деня играхме бордови игри, тръгнахме на Treasure Hunt, за да спасим домашното духче Уинифер, състезавахме се в Хари Потър квиз, облякохме манти и се снимахме много. Влязохме в роли в ролева игра, в която Орденът на Феникса се изправи срещу смъртожадните, с отвари, напрежение, хаос и много смях. Победителите от Хари Потър куиза и томболите си тръгнаха със страхотни награди от Озон.бг. Менюто също ни пренесе в Хогвартс. Бътърбиер, шоколадови сничове, бисквитки и коктейли, вдъхновени от 4 дома. А всяка вечер завършихме с любимите ни филми от поредицата. Това беше нашия мечтан край на годината. Ако ти е интересно какво подготвяме до година, последвай Misty Gatherings.